Как се печелят пари от недвижими имоти в България без да имаш пари? Мислиш, че за да инвестираш ще трябва да купиш пари? Грешиш. Сега ще ти кажа точно защо. В началото, когато аз започнах да се занимавам с недвижими имоти в агенция Нов дом 1, аз нямах купища пари. Направих няколко сделки, заделих една 4-цифрена сума и с нетърпение се впуснах в инвестиция. Първата ми инвестиция беше невероятно успешна. Отне само няколко месеца, по-малко от година и направих близо 50% на инвестираната сума. Така че с малък марж, разумна инвестиция, чести сделки, няколко на брой, в рамките на една година ти можеш да увеличиш капитала си многократно. И най-важното е до теб да стоят правилните консултанти, експерти. Хора, които са правили това нещо, а не са го чели просто някъде в книгите. Ако не си се досетил за кого говоря, ние в Нов дом 1 сме правилните хора. Така че потърси в града, в който си или където желаеш да инвестираш, правилния консултант и той ще ти помогне.